тук беше една понудена постройка, която ние готвим за новата аптека. Гледайте да видите тук най-напред от... Добър ден, добър ден. Добър ден. Добър ден. На това същото място ви. Тук мисля, че може да намерим, има дарители. Трябва да намерим, да. Тук ли се дава кръста? Да, разбира се. На миксери. Това са биомиксерите и искаме и тях да ги увеличиме, защото някога се налагат бригади да организираме в други населени места и разполагаме само с устройства, с които да плантираме пластмасовите традични насадища. Сега ще ви покажа. Значи тук е залата, в която правим регистрацията, опис на дарителите. Тук имаме един стол от ортопедия, дарен стариче, но мисля, че не може да се ползва. Стаята, в която държиме кръвта за експедиция, имаме нужда от такава. Тук за имаме ли генератор? Да, има генератор, а и хладилници са професионална техника, като спре електричеството до 3 часа могат да работят на собствен ход с вградени акумулатори. Те имат изисквания, те са много по-скъпи от битовите, обаче за сметка имат неща, които и записващи устройства, и изобщо имаме договори с фирми, които ги доставят и ги поддържат последствие. Генератор е за цялата сграда. Генератора, да, не е само за сградата, мисля, че по-голям обхват има генератора, той стигна тук срещу нас, от другата страна. Но, нали ви казах, генератора е една на ръка и другото нещо, което те имат, де-факто предпазни мерки в това отношение. Ако беше само за... Да, ще си говоря. Заповядайте. Гордея. Отрицателна. Това, което вънка се спомена, само да го кажа като нещо, което се запомня, 70 години бяха плодовете, на които работихме до преди няколко години. Сега вече е по-новено и по-приятно. И не само за нас, а и много важно, че преди дарителите влизаха, все едно влизаха в някаква пещера, сега не се събират. И така, малко техника още и всичко ще бъде. Един малък дар, икона на нашия Господ Спасител Исус Христос и Света Богородица, да закриля вашата богоугодна дейност. Както знаем, най-висшето създание на земята, създадено от Бога и човека, а вие държите в ръцете си най-важната инфраструктура, за да поддържаме живота. И много ви благодарим за дългогодишния труд, който тук беше в наистина ужасяващи условия. Миналата година заедно опитахме да направим кампания тук и видяхме какво е. Благодаря ви от сърце за това, че изтърпяхте толкова години, че сте в България и че се борите за живота на нашия народ. Благодаря за хубавите думи. Ще я поставим на видно място. От името на всички нас, огромно благодаря. Благодарности за това. Наследската болница и Сдружението на областната И с болница. доктор Щилянова сме. С доктор Щилянова, да. От името на нашата болница е поднасям този български светец, за да може той да подкрепи вашата работа. Заповядайте. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря.